Цветан Цветанов обясни, че не е прикривал проверка срещу строителя на сградата Златен век, а по-скоро е направил обратното, като е препратил сигнал на компетентните институции. Защото от вътрешната комисия в Народното събрание не може да се прави проверка. Сделката, която аз съм извършил, тя е започнала на много по-ранен етап, защото по банков път има преведени средства и по този начин всичко това ще бъде доказано в проверката, която в момента се извършва и ще видите тогава, че всъщност цената на моя апартамент, разликата, която аз съм доплатил, е много по-висока от тази, която беше тиражирана. Дори в момента мога да ви кажа, че разговарям и с адвоката, правим анализ на всичко това, което се случва. Мисля, че в момента имаме вече готовност да заведем и дела към определени хора, които действително преминаха границата на нормалното. Той коментира интервю на кмета на София Йорданка Фандъкова, в което тя казва, че при подобен скандал като този с апартаментите, би подала оставка от всички партийни постове. Тя ми се обади, разговаряхме. Просто смятам, че беше извадена от контекста и тя действително се почувства, че действително по някакъв начин е била употребена в тази си цялостна медийна атака, която се води към политическа партия ГЕРБ. Имаме изключително перфектни отношения. Цветанов бе категоричен, че всичко, което прави и продължава да прави, е да не нарушава закона.